И така, здравейте, това е моят първи клип в първи YouTube канал. И днес ще снимам с Митко Прото. Да, хай, Коста. На И CS. се цепим на CS, ще го кърта и след малко я ще почне да правя клип, дела била. Без да искам, минаха 15 секунди. Окей, сега ще килна просто. Гоши ме килна. И сега ще почне. Чакай бе, къде да там бе? Много сме, чакай, трябва да мина, лъжец. Трябваше мина двойка бе. Да, ама нямаше място бе. Сега вече има, може да минаваш двойка. Вие сте двама бе, умен. Да бе, аре влизай двойка бе. Аре влизай двойка бе, много. Чакай, аз съм мъртъв бе, сега влизам бе. Мът вече. Не бе. Нищо. Добре, аз почвам да снимам след 3. И здравейте на всички, аз съм Митко и имам много микрофони от слушалки и сега ще снимам на CS6. Понеже, не знам, цоска до мен дето е Райан, той снима първия клип в един канал, дето се казва, как се казва каналът? Флага БГ бе. Да, там някакъв. Запомни го. И да, запомних го. Човек, само едно ти кажа, защо като, заболя ма главата, човек. Сектируй, какъв си е малко. Човек, защо признавам двойка и ми дай минус 1, брат? Гледай го. Напиши чертичка разсеща. Нали това пише, бе? От отде си не виж ли, бе? Тъп трябва да се лесне, трябва да почнеш да играеш първи, бе. Мерси. Да почваме, че вече ми писна да гледам. Едно, айде да почваме, нали? Ке си, бе? Опа, чача. Тука само е. Бъгна ми мишката за малко. Да, и съм просто снайпер и на 50, на 20 лайка по нищо съм ще ви твърм скина с мерника, ако някой се интересува. Уй, то кафето е. Умри бе! Не, може да го цела. Аз го бих отъп. Да, ще презареда. Ти не си мъртъв. Да, Пътя е това е. Ето. Ти го убие. Калашник ли има? Не знам. Опа, някой искам да умри да ме... Ела към бето бе, ела да... Кой има цели бе? Откъде има цели бе? Кой има... Откъде? От някъде бе, че да гледам. Да, мен направиха на 23 кръса бе, къде го уби? Гледай го това, къде? Аз го Тя тук ли е бомбата бе? Оле, тя била на бето бе! Не бе, аз дали не знам, че му бе, пич, тя била на бето и пак като пиша разсъден мисаре след това. След това ще направиш 2 фрага. 2 фрага ще направя, да тъй. Нещо ми се отчитат наистина 2, той ще ми се направи на 1. Толкова ли трудно ти се струва, бе? Не ми се струва. Тогава. Тогава си ти са. Не мога да цела, значи. Оли, който... Това вече беше яко. Взеха ма с чата, гледам. Бахти, ти можеш да стреляш, бе. Ние не мога. Да, виждам, че не можеш. Аз кога не съм играл на CS, човек. От толкова време не съм играл на CS, аз съм малко съм го позабравил. Какво можеш, не си играл 2 дена? 2 дена, малко ли са, бази краса, да, ти време не си играл 2 дена? Шугувам се, бе, от 1-2 месеца не И в съм играл. момента на клип извънредно вада 90 попаса, защото обикновено CS-ката с колко и с 1000 попаса да ми върви, като почне да снимам с малява на 30, 20, не знам. Окей, момент само, момент. Тихо е. Значи, мога сега в момента съм нубче, ама като си припомня такива работи, като почвам да играя малко по-сериозно. Като си припомняш такива работи, ще направя клип едно в едно с тебе, да те видим къв сега. Да, окей, айде. Пресмияй се. Окей, то тук е про знака. Много. Това не е знака, бе. Знам, че не е знака, ама някакъв знак там. Тук то си аз мога да пиша знака и ти мога да пиша знака, ама не сме знак. Знам, аз не казвам, че е истинския знак, аз казвам, че се казва знака, просто... Това ти ли се знака, умри, бе, ти го... Не съм аз, знака, нещастника. Ти нещо си... С нека ми е по-удобно. Сега не знам как ще ви килвам, аз съвсем съм слаб. Даже на CS, но 6 съм слаб. Стига, бе. Кой заложи? Аре към бе, отивай към бе. Аз отивам отгоре. Отиваш отгоре, аз отивам отдолу, кой ще кажеш?
Аз ще ми долу. Пашка. Внимание, ако мога, чакай! Кой то Бих бил? такъв. А то не е това. Ай, мама ти, бе! Чакай. Чакай, бе. Гледай, аз нямам 0 фрага. Абе, Ай, кой ба? Ах, ти нещастник. fuck off. Как те презарена, той ма уби нещастника. Чакай. Другия клип извънредно ще взема снайпер. Не другия клип. Окей, Че спри да 0 рейджваш. фрага. Убих един съм 0 фрага. Ама това най-много омраза в тази CS. Ай, млък ми. Ай, отиде към бето, че вече са изнервал. Ай, къде Не, отиде аз няма да там, бе? ходя, сега ще ги чакам да идат там, нещастниците и да ги отцела. Окей, аз ще ги сега чакам. да дойдат от тука. Нещастниците. Опа, ще взема малко да... Я ти иди виж там. Аз ще взема да чакалям, ако има някой тук. Да, ще има. Ще има, кола бия близо до... То няма никой. Тук има ръкав! Ой, тук има ръкав! Умри, бе! О, не, седно ни го видях. Не, бе, как ми изгледа, презареждах, бе, малумник! Сега, поне имам един фраг. Това вече е хубавото. Но не един, бе! Добре, бе, аре съм го се. Аре, бе, няма да се казва да го оцела, бе. Боже, ще получа удар от тея. Паците. Получи удар. Ако искаш. Не сега. Брат, Ще гръмне бомбата, бе! бал съм я в бомбата, искам да убия. Ори, що не ги убие? И трябваше да обезвредиш бомбата. Да, трябваше да ида там с снайпер си едно и ти да им обезвреда бомбата с снайпер си едно. Беше един или два човека, бе. Имаше 2 или 3 човека, не знам, един, два. Да ви Марков можеш ти да го правя. Къде отиде? Бече. На бето, нали искаш там. Все па на бето ли, аз гледай къде обукарам, бе, тата Аре, съм. сега рейджвай малко повече. Мама му. Гледай сега някой ще ма килни, аз така толкова много съм забрал как се играечи. Той беше едно мини на игра на това, бати. Къв си ти, лаухак, нещастник. Ето, Гоша го трепах. Къв да, точно. Гоша циганката. Аре, отиде там. Гоша, чай, че тук има флашка, бе, не мога видя, бе. Флашка има. Стреляй рандъм там да убиеш някой. Кой? Знака. Ой, мъгъл, види, мисля, че това Сега честно ви казвам, ще взема имка, ще да разкърта всичките. Тук бе на бето, отивай на бето. Убих Гошо, виж ли? Аз съм про, убих Гошо, Айде бе, убил си Гошо, ко ме интересува, че си го убил, Мен па ме интересува. Ко ме интересува. Мен па ме интересува. Окей. Гошо съм убил, той е най-велик. Който там да чака. Искам да те убия, той е. Той чака ли? Бредник. Купи! Пати гранатите, бе. Окей. Котьо, взехта. Котьо. Морищо, взехта. Който? Иди на опитро. Чак на 12 кръв съм, бати. Аз 60 кръв. Че е по-рейджваш. Да, 60. Мери са смени, бе. Да се мира с тебе. Аре, бъзъл, ево тук. Гледай го това, крий са. Кой те научил да се криеш, ви? Никога, аз сам се научи. Сам че се научил. Не съм как те ма учат. Аре, двамата сме, бе, стегни са малко, аз съм на 12 кръв, бе. От двама са, аре. Аз съм на 12 кръв, бе, как ще ги убия, то само знака. Ти само ще ме заведеш при тях, ще ми кажеш къде са. То само знака, бе, къде отиде, бе? Не само знака, бе. Да, само знака, да. Чай се ще го килна. Той може да се, не знам. Видя ли някак го килна? Миналия път, кога ме бил. Не, те пое. Да, те бяма, ти вече докато. Сега внимавай, защото може да... Чакай, тук има нека, не това мъртъв. Мъртвец. Може да човек тук, къде бе? Гледай го. Ти не е тук. Сега бе, на Б, на бас. На Б. Хедшот, майка ти. Къде е бомбата? Бе! Бомба е! Ето я. Бега, аз искам. Аре, аз ще пръцна връз нея, оп. Аз пръцкам, не, бързо ще, Аре, бързо е, обезвреждия пъската. Аре, пръцнах връз нея и се обезвреди сама. Най-накрая имаш. Аз пръцнах връз нея и се обезвреди сама, бе. Млъквай, бе, мисли. Чай, че не... Ти ще го цензурирам. Къде отиде, бати? Къде отиде? На къде отиваш, кажи ми, моля ца. На къде отиде? Кажи, моля ца. Нима излагай пред опасности, ей. Ето там.
ще ходи тук, да не те излагам безопасност. Тук да не ти кажа. Абе, пизи ми с боле, какво? О, пак да взех. Къв съм про. Къв съм про, да. Аз пък къв съм нуб. Да, знам. Аз къв съм про, направо гледайте всички ги минам ги хита. А ти къде ти е? Никъде. Да, си вървя по моя път и си вървиш по твоя. Не са ли разбрахме ти? Ау, дика му взе. Мен, дига, пак взе. А ти да не лепна, ти май съм лесна, бе, тука само ти се базикаш с мен. А къде си отиде, бе? Съм, за теб само не. Ми интересно, и. Сега, нали, сериозно да почваме ми. Левото. Скачай ми. Ще скачаш като... Те паркур на Майнкрафт. Скачай като Супер Марио, кой ти интересува? Супер Марио, Скачай като Супер Марио. И дрънкаш ми. Дрънкам на баба Маргаритка. На баба ти, да не казвам. На баба ми Маргаритка. Сега ще сложат бомбата, сигурен съм. След 3, не. 9, 8... Ако са тука, тука ми взеха някакви салпаши. Бахти къде си? То само един остана, не докато го намерим. Останаха един остана. Понеже аз съм на голяма резолюция. Човек не докато го намерим ще стане... Нема, то времето като тече аванса. Ето го е, да, то бил бе. Да ти. Къде беше? Оли, бошке. Помня как починахме с 10 човека срещу нас и като се стигнах, сега никой не е срещу нас. Те не по-малко са. И знака ви води с 4 прага, аз съм 6. Бахте много. Колко минути ще го правим този клип, бе? Колко минути ще го правим? Я знам колко стане толкова, аз може след малко да го спигнем, я знам. Къде сложи? Къде сега кажи? Дай спи как да система. Ще го аз ще проверя на А, ти проверя на аз, към бе. Окей, няма да читвам. Няма да читвам, масана! Бахти. Къде са, бе? Наса, бе! С нас. Оли, боже. На А, ама са на Б. Ама не са на. Омага, бе. Тук има някакъв. Ама ще го взривам. Къде тази бомба? Тя са трудно. Аз се обезвреждам румен. Бахти, как да бати кефа, брат! Що е? Искаш аз да умра, ли? Искаш ли, бе? Не съм казал нищо, Само го намекна. Намекнал съм го. Айде, простайл. Айде. Чикна го. Чакай, бе! Прави си работата, бе. Какво правиш? Айде, бе, какво спиш като пъм, бе? Чай, че ми са били клипа, бе. Пипито ми заби. Стига, бе. И здравейте, рестасници, сега ма стреля, тук знака ма стреля, аз... Знака ли, бе? Това не е истинска. Тук е манекав за спилец. Гледай сега. Шут! Кътнах клипа за малко, понеже имах проблеми с интернета и ми се отворяха яки. Пазарувайте, влизам и ще ви даде просто тук, не ми се не. Направи хед. Не се пазарувайте. А ти чули какво ти казаха? Направи хед. Знака. Убиха го. Ама бомбата е заложена. Бомбата е заложена от мен. Браво. Къде е бомбата? Аре, обезвреждане. Ето бомбата, ето бебето. Дай. Виж как са дурсаме, видя ли как са дурсаме? Аз тук препрости, тук е клип, че как си завидям. Окей, сено. А ти? Това е машиняка. Някой иска ли? Мама си вече, това вече. Ой, ко направи? Батя. Сори. Дами и господа, съжалявам, че натиснах.
Какво стане, какво стане? О, да, браво е, то са Адриана е много добър. Рабина, Рабина е, Адриана. Аз- Като стане дума за Адриана, ние в класа имаме едно момиче, не има Адриана. Какво сега? Грозно е. Нещо, защото обикновено детите да си казват Адриана са много грозно. Там, грозна ли е? Аз Аре, човек бе. направих голяма грешка, като ме килнаха без иска се ядосах и цъкнах това, но ето, знай си. Последното, което ще ви кажа, дами и господа, е, че имам някакъв бък на тази контра. Питата грозна ли е? Тихо, ей! И, Ало, значи. сори. И искам да пишете в коментарите на какви игри да снимам най-често. На какви игри. Каквито пожелаете вие там. Аз съм Все едно. про! И Пати про! така нататък. Каквито искате игри, напишете в коментарите Разбрахме, какви... ще умреш толкова. Бог ти е, който питате. Така. За последно казвам, напишете какви игри искате да снимам най-честно. И това от мен. Чао!